Здравейте, господин Адемов. Здравейте! Да. И да си честитим, разбира се, новата година, аз да се възползвам от тази възможност, която ми давате, да честитя на всички български граждани, най-вече на многобройната аудитория на ПИК ТВ, новата 2024 година. Наистина, нека тя да бъде доста по-спокойна и да имаме повече увереност и сигурност в утрешният ни ден. И аз благодаря от името на зрителите и на читателите на ПИК за тези пожелания. Започна всъщност завърши миналата година с една еуфория, свързана с наречен от господин Денков, премиера на България, голям успех, именно това, че бяхме приети в Шенген по въздух и вода. Първо, приети ли сме? Това така ли е? Защото се появиха и други версии за това нещо, че от самия Борисов, че преговорите не са приключили тогава, докато не приключат, ако мога така да цитирам това, което той каза. В крайна сметка, каква е ситуацията? Имаме ли въздушен и воден Шенген или преговорите продължават? Аз мисля, че имаме одобрение вече за приема на България и Румъния, разбира се, по въздух и вода, както вие казахте, не на шега, въздушно-капков път. Но тук бих си позволил да не се съглася с нашия премиер Денков, че това е едва ли не голям успех, много голям успех, защото в крайна сметка не това заслужават българските граждани, не това, което трябваше да се случи много отдавна, да бъдем приети изцяло в Шенген, но да кажем, че все пак е един малък успех, една пачка в това, което ние целим и желаем от доста години насам. Така че не е много голям успех, но както казваме ние в България, пак е нещо повече от нищо, но все пак е пробив на незаслужената блокада, която беше така създадена и изградена около кандидатурата на България и Румъния от страна на Нидерландия доскоро и от тук насетне от Австрия. Защото аз не съм спирал да говоря и пред медии и най-вече в парламентарната трибуна в Европейският парламент, че това отношение към България е един много грозен пример за двойни стандарти в европейската политика, защото Европейският съюз все пак се гради на един от фундаментите всъщност на европейската ни солидарност и бъдеще и настояще е спазването на върховенството на закона. А това, което прави вече Австрия, е точно пример в това за нарушаване на това върховенство на закона, защото те са написали едни правила, едни критерии, да кажем образно казано един закон са написали и всеки, който спази изискванията и духа на този закон, трябва да се възползва от правата, които дава този закон. Образно казано, все пак повтарям. Ние отдавна това сме го направили, но те в продължение на доста години си измислиха разни причини да не се случи този прием. Но, както казах, с тази малка крачка все пак пробиваме тази блокада незаслужена към България, Румъния и техните граждани, разбира се. Да ви попитам, защото така много хора се притесниха от това нещо, което се случва, именно свързано с тези критерии и с условията, които ни постави Австрия, именно приема на сирийци и афганистанци. Означава ли това, че тук ще стане една зона, в която ние ще приемаме сирийци и афганистанци, всеки ще има възможност да ни ги връща от Европа, защото така ние и Гърция де-факто сме в този периметър на държавите, в които ще бъдат за първи път записани, като изключим тези, които влизат от Гърция, тези, които влизат от Турция, първата държава, в която ще бъдат регистрирани са именно България от Европейския съюз. Да, все пак да продължа от тук, докъдето стигнахте и вие, въпросът, който е много щекотлив за Европейският съюз, опазването на външните граници. В този смисъл ние получаваме някакви упреци, че не си така спазваме добре и опазваме добре границите, но аз
бих казал, и не само аз, разбира се, много така фактори в българската политика, ангажирани с този проблем, казват, че българската граница българо-турската граница е една от най-добре охранените външни граници на Европейския съюз и много по-добре охранявана примерно ако съпоставим с това, което се охранява от гръцко-турската граница или италианските граници. Така че това е един аргумент, който е много несъстоятелен и така олекотен аргумент, бих казал. Явно, че зад тази блокада стоят някакви други интереси. Що се отнася до връщането на сирийски и афганистански граждани от Австрия в България, аз мисля, че с тази тема малко се спекулира, защото връщането на емигрантите става не по желание на дадена страна, според европейските директиви. Така че мисля, че няма такава пряка опасност ние да върнем тези беженци, които Австрия не ги желая на тяхната територия. А какво се случва с тези бежанци, да речеме, най-общо ги наричам, примерно, зулумаджи, влезли в България, регистрирани в България, разпръснали се в Европа в един момент, се връщат в България. Ние какво можем да направим от тук насетне с тях? Ние сме длъжни да ги регистрираме тук и според правилата да преценим кои имат право на убежище и кои трябва да се върнат от страните, от където са дошли. Така че все пак, ако има някакви беженци, които ще бъдат върнати в България, мисля, че това е реда българските власти да преценят тези, които имат право на убежище и могат да се възползват от това право да останат, а тези, които нямат, евентуално да се върнат от тези страни, от които са дошли. Също така ще се върна на думите на премиера Денков, който сякаш като упрек към политиката, водена през тези 12 години, каза, че не е имало никакъв напредък за Шенген през тези 12 години. Как ще коментирате тези негови думи? Тези негови думи аз би ги коментирал по последния начин. Те са в унисон с това поведение, цялостно поведение на политическата група, към която той принадлежи, Продължаваме промяната, които след като се появиха на политическата сцена, се опитват да ни убедят, че така новото летоброене започва с тях и всичко, което е било преди тях е много зле, много лошо, което трябва да се затрие, да се изтрие и те са преносители на всичко хубаво, което се случва в България. В този смисъл е изказването на премиера Денков, но това е продължение на така наглата политика, аз си позволявам винаги така да кажа, нагла арогантна политика на Продължаваме промяната, които така се отнасят с неуважение към опонентите си и не отчитат това, което е постигнато преди тях. Те даже не с така, както се казва, с половиността не приемат, че ГЕРБ са свършили нещо добро за България, а всъщност това, което каза той, съвсем не е така. Усилията за приемането им в Шенген не са спрели през всичките тези 12 години. Само да припомним един факт, който се знае, разбира се, от много ваши читатели и зрители, че още през 2011 година България изпълнява критериите. Тоест правителството на Борисов тогава си е свършило работата. А това, че не са ни приемали, се дължи на съвсем други фактори, а не на това, че България не е изпълнила своите критерии, по които е длъжна да изпълни. Така че изказването на премиера Денков е изключително неточно. И все пак, както се казва, извън това, което политиците тук се опитват да се замерят за вътрешна употреба с този въздушен и така воден Шенген, какви са, можете ли вие да разясните като евродепутат, какви ще са ползите в крайна сметка от това, че България влиза по въздух и по вода в Шенген? Визирам това, че много хора смятат, че именно сухопътния Шенген е по-важният, защото през него минават по-голяма част от
от стоките, износа на България, отколкото по море и съответно по въздух. Да, в тази посока може да кажем, че ако трябва да сме откровени, а трябва да бъдем откровени и коректни към зрителите, ползите едва ли ще бъдат толкова големи, защото ще спестим малко време чакане на летищата и по пристанищата, примерно. Но основният трафик е по сухопътните граници, както и вие споменахте. Какво остава пък да кажем за транспортния сектор, за неволите на транспортния сектор, на тежкотоварните камиони, извинявам се, които висят с часове, дни, много дни на границите, на българо-гръцката граница, на българо-румънските граници. Там е основният проблем. Сега като вече сме зимата, но както се казва, отиваме към лятото, като почне туристическият сезон, като почнат тези опашки, примерно на Кулата, и хората, които са тръгнали на море по Гърция, те наистина ще се запитат, какво стана, ушким сме в Шенген, а продължаваме да чакаме тук с часове и дни понякога. Така че основните проблеми са по сухопътните граници и там трябва да бъдат насочени усилията на правителството, част по-скоро да бъдем приети и по сухопътните ни граници в шенгенското пространство. Защото, пак ще повторя, там са основните проблеми, най-вече на транспортния сектор, който търпи огромни загуби с престоя на тировете по границите. Много често, докато се борехме да влезем поне по някакъв начин в Шенген, сега вече да речем с единия крак, се говореше за така наречения малък Шенген. За Шенген между България, Гърция, България и Румъния. Не е ли сега момента да се засили именно тази дискусия, така че, както вие казвате, поне на тези две граници да облегчим този трафик и да останат наистина, примерно, унгарско-румънската граница, където е големия Шенген и въобще по някакъв начин ние вътрешно тук на Балканите поне да можем да решим този момент. Да ви кажа честно, не съм сигурен юридически доколко това е възможно и няма ли да влезе в някакви противоречия с европейската политика в тази област. Но се заслужава да се обърне внимание на тази възможност. Ако наистина, както казвам, има някаква правна възможност, България, Гърция и Румъния да облегчат преминаването на тежкотоварните камиони, поне на своите граждани, за да се облегчи този трафик, който наистина е нечовешки. На нечовешки условия са поставени шофьорите, които излишно да се повтаряме, които висят с дни на тези граници, километрични опашки. Така че си заслужава тази идея. Пак ще повторя, не съм сигурен доколко правно това е възможно. Аз много ви благодаря наистина за тези разяснения и за това, че все пак трябва наистина да кажем на гражданите да не очакват, че като тръгнат лятото на море, просто ще преминават през гръцката граница, защото това не е така. Естествено, ако решат да ползват кораб или самолет, нещата ще са по-различни. Да. Аз се надявам след ротацията, извинявам се, че ви прекъснах, да. Надявам се след ротацията, когато ще имаме министър-председател от ГЕРБ, надявам се ще имаме и друг състав на Министерския съвет, едно правителство, което ще бъде много по-активно, доста по-активно от това, защото аз съм отправил своите упреци към правителството, което до сегашното на Денков, което не беше много активно в тази посока. Някъде в последния момент успяха да се активизират и се надявам новото правителство след ротацията да бъде много по-успешно в тази насока и в синхрон с румънското правителство наистина да успеем още тази година да влезем и сухопътно в Шенген. Както се казва и с двата крака в Шенген. Именно. Да не сме в разкачено положение. Много ви благодаря. Сим Адемов, евродепутат от ГЕРБ и Европейска народна партия, с разяснение за този вече известен като въздушно-капков Шенген.
за ползите от това, че сме в Шенген по въздух и вода и естествено за недостатъците от това, че, както вие казахте, накрая седим още Да. в разкрачено положение. Благодаря ви още веднъж. И аз благодаря, всичко хубаво.